Айде, Милчо Картаче. И за Васко. Айде, Васко. Сон. Така, и за още един майстор да чека за Данчо от Крушовец да продължава за нашото братче да е жив и здрав. Също ги чека и за него. Хей! Continue, Danchos. Yes. Айде, Данчо. О, айде му право. Специално за моя приятел, за моя брат, за Данчо. Да е жив и здрав. Да продължава ги чека. Айде. Цията. О. Айде, Румие, seja lati, lato lagibe, Айде, Rumie, lato lagibe. Oh, айде, Гоши. Специално ма батески да продължава по-зор. А ти бо. Ho. Самармани.